Президентът на Украина Петро Порошенко е подал първата декларация през 2019 година, в която той е декорирал доходи в размер на 574 милиона украински гривни, което се равнява на около 20 милиона долара. Това стана ясно от информация в единния държавен регистр на декларациите на Украина, цитирани от агенция ТАС. Според текста в документа към 1 януари 2019 година, държавният глава е получил дивиденти от инвестиционната банка Ротшилд, в размер на 548,7 милиона гривни или в размер в долари 19 милиона. Също така, украинският президент е получил пари от фонда Prime Assets Capital. Сумата е 26,2 милиона гривни, което се равнява на 936 хиляди долара. В ежегодната класация на 100 най-богати украинци, публикувана в изданието Ново време. За 2018 година Порошенко е на 6-та позиция, като състоянието му се оценява на 1 милиард и 100 милиона долара.